Оригинална чанта на Пинко на достъпна цена, която да пасва идеално на тоалета ви за всякакви поводи. Вижте от кой сайт я намерих. Поръчах си чантата от Outlet City Modist. По принцип бях доста скептична, защото не вярвам на сайтове, които казват, че продават оригинални чанти, но тази дойде с сертификат и сериен номер, което говори достатъчно. Нека да видим как изглежда и самата чанта. Ето тук може да видите самия баркод и моментът на истината. Чантата е клъч и ми трябваше за едно фирмено парти, където исках да има малко блясък по себе си. И за това се спрях на тази страхотна чанта. Просто погледнете как блести. След като си взех чантата, обаче се сетих, че нямам обувки за това парти и тъй като останах много доволна от качеството на Outlet City Modist, си взех и обувки съответно, които да ми отиват на чантата, но те са на Michael Kors. Нека да ви ги покажа. Обувките са уникални! Просто това вече ми е най-любимия модел. Погледнете как блестят! Това е една от най-успешните ми покупки до сега. Нека ви покажа как стоят. Изненадах се, че дори регулируемата къишка е брандирана. Определено всичко е с внимание към детайла. Обувките се оказаха доста удобни и стабилни заради подплатената стелка и края на топчето, което е с допълнителна опора за баланс, така че да вървите и да танцувате смело с тях. Ако търсите оригинални дизайнерски продукти, то аз ви препоръчвам да се насочите към Outlet City Modist.